Опа! Платките дойдоха, обаче, за съжаление, има малко грешки по тях, които, за щастие, мога да оправя. Най-сериозната е тук отзад тая писта, нещо не знам как не съм видял, но е слята с медната площ и просто трябва с макетното ножче да я прекъсна и да сложа едно кабелче. Друга досадна грешка е тия радиатори, като сложа двата, не се подберат. И също съм сбъркал размера на кондензатора. Ще трябва така малко да стърчи. Тъпичко, ама не ми се чака сега още един месец. Сега трябва да прехвърля каквото мога от тук на платката. Ето го, новия контролер. Малко на криво работите, но няма проблем. Айде да го слагаме. Така, контролерът е свързан, но при предварителните ми тестове открих, че къвто и транзистор да сложа, всичките гърмят, когато им се подаде директно 100% сигнал. Затова ще трябва да имплементираме софтуерна защита, така че мотора да се развърта плавно. Като тук плавно е доста относително, понеже говорим за милисекунди време, може би десетки или стотици, но при всички положения по-бързо, отколкото физически мотора ще може да издърпа превозното средство. Така че нека да видим как ще направим това. Отварям си файла с кода за мотора. Тук директно махам тая функция, която ни позволява да правим точно това, което не трябва да правим, а именно да зададем рязко голяма широчина на импулса. Мотор Duty е въпросната широчина, която има стойности от 0 до 255. Ще префиксирам с долна черта, за да подсказва, че тая променлива не трябва да се пипа. И сега трябва да създадем функция, която да увеличава широчината постепенно или за други думи върху някакъв период от време. Тази проверка ще осигури, че кода след нея се изпълнява само веднъж на всеки мотор с тип интервал милисекунди. Трябва да декларирам двете променливи, като за интервала опитно определих 5 милисекунди за добра най-ниска стойност. Това означава, че на всеки 5 милисекунди широчината ще се променя с една единица. Именно това правим в следващата серия от проверки, които гарантират, че широчината никога няма да излезе извън границите на 1 байт, а променливата мотор степ определя дали широчината ще расте или ще намалява. Няма да е зле и да имаме една функция за спиране на мотора. Не трябва да забравям и да добавя функцията Motor Step Duty в loop. А как ще се определя колко бързо да се развърта мотора? Това ще става чрез промяна на интервала. Тук ще префиксирам малко пак, понеже никой от тия променливи не трябва да се пипа отвън. За целта създавам функция Motor Set Interval, която ще трябва да осигурява 5 като най-ниската възможна стойност. Сиреч, увеличавайки интервала, намаляме скоростта на развъртане. Тук обаче тия долни черти са ми адски грозни. Май ще ги разкарам и ще се променя конвенцията на да се достъпват директно променливи от други файлове само за четене. Следвайки току-що приетата нова конвенция, добавяме функция за задаване на стъпката и като че ли сме горе-долу готови тук. Сега трябва да добавя новите функции в iSquared-C, за да мога да ги изпълнявам през конзолата. Добавяме ги и в Node.js, като тук ще сложа един switch, да може да пиша думички да е малко по-шукаритетно. А тук отгоре слагаме един голям темп, да се знае, че тая корешка няма да остане така. Сега за една бърза демонстрация ще сложа интервал примерно 100 милисекунди. За да е малко по-визуално, ще добавя широчината в статус заявката и тук ще коментирам тока, тъй като сега не ни интересува и ще логна само втория байт на дейта, само че това тук е 2 байта, така че ще трябва да логна третия всъщност. И качвам промените, за да се обнови интервала. Отварям още един терминал и в единия пускам лупа, а в другия задавам стъпката. Не си личи много, че скоростта се променя, но можете да чуете звука поне. Сега сетих и че трябва да добавя още една функция, Motor Protect, където ще направим защита от претоварване. Доста елементарно, взимаме тока от сензора,
и ако той надвишава примерно 28 ампера, тогава нашата реакция ще е да спрем мотора. По принцип тук ще е хубаво да направим нещо по-интелигентно, например да става стъпката 0 или да тръгва надолу, но ще го подобрим нататък. Трябва да добавя тази функция в Loop и нещо много важно, трябва да направим меренето на тока да бъде постоянно, а не само при статус заявка от P. Затова създаваме функция Loop Ammeter, която добавяме и в main loop и вече в статус заявката няма нужда да мерим, а може направо да пращаме променливата. Сега ми е интересно дали ще се компилира след тези елементарни промени. Разбира се, че не. Трябва тук да разменя местата на функциите и на файловете и пушка. Сега следва да поговорим малко за това как ще бъде управляван мотора, защото нали такъв няма да пиша команди в конзолата докато карам, но и няма да има педал за газ или ток. А управлението ще става само с един педал и той вече съществува наполовина. Това е педала на спирачките, ето го погледнат странично. Когато не е натиснат, това ще означава карай или стъпка 1. Когато бъде натиснат леко, тогава стъпката става 0, т.е. мотора запазва скоростта си на въртене, която е в този момент. И при по-нататъчно натискане вече мотора спира и някога ще го направя да се превръща в спирачка, но сигурно това ще е едно от последните неща, които ще направя. За сега само ще спираме да му даваме ток. Та за целта ще ни е нужно да знаем позицията на педала. С тази задача ще ни помогне този потенциометър, на който като се мести тук отгоре този чеп, му се променя съпротивлението. Набързо ще демонстрирам. Ето тук имаме 5 волта. И ако меря на този пин третия, като местя, напрежението се променя. Сега тук сме при педала, вече почва да става малко тясно. Той сега е подпрян на спирачките. Ако го натиснем, те веднага се активират, нали, до някъде. Трябва преди това да имаме малко празен ход. Тоест, трябва да стои така леко във въздуха. Затова ще използвам тия пружинки, като ще ги хвана по втория възможно най-здрав начин. И по същия начин ще закрепя и потенциометъра. А за да съединя чепчето с педала, си напечатах и тая част. От другата страна отива ето тази. Мушкам и стягам. Ето го в действие. Сега трябва да го добавим и в кода. Правя нов файл с вече познатите функции Setup и Loop, като в Loop записваме стойността от сензора в променливата BreakVal. И сега в кода на мотора добавям функция, която ще следи за тая променлива. И ако е над 950, значи педала не е натиснат, не правим нищо. Ако е над 850, значи е натиснат леко, задържаме широчината и ако е натиснат, спираме да подаваме ток към мотора. Тези стойности леко си ги измислих, след малко ще ги определим опитно. И опа, момент. Един момент. Тук има грешка. Тази проверка трябва да е наобратно и тока трябва да е с минус, защото консумацията расте в негативна посока. И тая защита тук набързо можем да я подобрим малко. Ако достигнем примерно 80% от максималния ток, спираме да увеличаваме широчината. И така, след това кратко лирическо отклонение се връщаме обратно на спирачката. В този случай, когато педала не е натиснат, трябва стъпката да бъде единица. Обаче мотор Read Brake не ми звучи като правилното място за задаване на положителна стъпка. Затова ще я задам в Loop, където между другото трябва да добавя въпросната функция. Така обаче сега мотора ще иска да се развърта постоянно, когато педала не е натиснат. А за да избегнем този проблем, ще въведа режими на работа, като за сега ще бъдат 4 на брой. За всеки режим ще има различен интервал за увеличаване на широчината. Първият режим ще е задна, втория неутрал, третия еко и четвъртия драйв. Сега можем да направим проверка и да зададем положителна стъпка само ако мотора не е в неутрален режим. Добавяме и функция за задаване на режима,
която всъщност ще задава интервала от предефинираните за режимите. И в Setup задаваме по подразбиране да е в неутрален режим. Даже тая проверка мога да я съкратя направо да присвоим резултата. Естествено, че забравих да добавя и break файла в main. В iSquared си сменям с set mode и добавям break val, за да определим праговете сега. И в main.js махам stop, сменям тук текста и логвам вторите 2 байта от отговора. Тук обаче тия трябва да бъдат поинтери и пускам програмата. Сега ще натисна педала и в конзолата трябва да видим стойностите от потенциометъра. Припомпвам да видим дали нещо се променя и да, супер. Сега натискам докато педала опре в спирачките и задържам. Така, стойността е 370-380. Още веднъж да сме сигурни. Толкова. Така че тук отиваме и сменям с 370, а първата долу-горе съм я оцелил и няма да я попам. Качвам промените. Ето сега натискам педала и пускам мод 2 или еко. Пускам педала. Мотора тръгва. Натискам частично и се задържа. Пускам и трябва да се ускори. И сега ако натисна, спира. Като пусна, тръгва пак. Супер. Сега ще пусна и драйв мода, за да видим разликата в ускорението. И сменям на неутрална и пускам педала. Това ще е за този път, аре.